Уважаеми зрители, предаването Политиката на Брицел продължава. Сега си говорим за тема, която превзем общественото и медийното пространство през тази седмица. Това е така речен сайт Миротворец, който някои се опитаха да изкарат едва ли не с едно украински държавен сайт или украински държавен регистър. Разбира се, това са абсолютно неверни, несъществени неща, но пък е пореден пример за това да си дадем сметка руската пропаганда всъщност колко активно действа на територията на страната. Казвам добър ден на Пламен Димитров. Здравейте. Добър ден. Господин Димитров, да започнем от този сайт Миротворец. Хората, които попаднаха в него, се наричат свободни журналисти. Всъщност това са интернет агитаторите на всички руски позиции. Понякога повече проруски, отколкото в самата Русия си позволява някой. Да, някои директно обвързани с руските служби. Не просто, нали, така, попаднали под информационното влияние, което, нали, са възприели като някакъв легитимен и достоверен източник на информация и съответно разпространяват тази информация. Много от тези хора са директно свързани с руски служби. За една държава като Украйна, която е в момента в горещ военен конфликт, е абсолютно нормално нещо такова, нали, да се появи. Някакъв списък, който включва хора, които по някакъв начин работят срещу тяхната кауза и то във време на война. Нали, сега това, че се опитаха да го изкарват едва ли не някакъв списък, по който ликвидират хора, е абсурдно. Нали, не мисля, че някой... Единственият аргумент за това е всъщност на Дугин дъщеря му, която пострада при взрив, който очевидно оцелеш него, нали? Да, да. Да, и доста мътна историята, дали украинците всъщност са за този взрив, защото има много остри вътрешни противоречия. Там Дугин е едното крило. Така че дали са украинците, дали си е някаква вътрешна работа, нали, друга тема е. Но, нали, не мисля, че някой би ликвидирал, да речем, бившия фронтмен на Pink Floyd, защото и той фигурира в този списък. Така че е абсолютно нелепо. Разбира се, тук руската агентура, нашата в кавички, разбира се, се опита това нещо да го използва, да си направи един вид реклама, нали, как са преследвани, защото са за свободата на словото и така нататък. Реално между тях и между тези хора, които работят пък за другата чужда агентура, която развива дейност у нас, няма никаква разлика. Това са един и същи тип хора, хора, които искат да поставят държавата ни и народа ни в подчинено положение. Дали ще е подчинена на един или на друг господар, това е разликата. Добре, но много хора, които сега гледат това предаване или пък после го гледат в YouTube канала на телевизия СКАТ, няма да обърнат внимание на тези ваши думи, а отдолу ще почнат един коментар и какви сме суросоиди из вас и как всъщност ни плаща някой да говорим така. Точно така, да. Защо всичко е, нали, или едното, или другото? Къде остана рационалното мислене? Ами, ситуацията в момента е такава, че на практика имаме доста остър сблъсък между две агентурни мрежи на наша територия. И всъщност тази радикализация се дължи на това нещо. Което всъщност, освен така видимите негативни ефекти, има и положителен ефект. Защото при подобен тип сблъсък се мобилизират много сериозно целите структури. А това пък вече почва да ги прави видими. И всъщност за един обективен наблюдател, какъвто, нали, трябва да е един български националист, защото това преко засяга националните интереси, всъщност можем да видим двете структури, които работят срещу националния ни интерес в много голяма дълбочина. Докъде им стигат корените, колко всъщност, да речем, е сериозен проблема, който беше доста подценяван с руското влияние у нас, което изгражда своите структури много-много отдавна. Още след освобождението на България започва Руската империя да развива подобна дейност. Тук виждаме
негативния ефект, който е останал в културните наслагвания, особено при една определена прослойка от населението ни. Виждаме, да не говорим за документите, които голяма част от тях излезнаха през всички тези години и са абсолютно публични, как те си създавали политически проекти, да, още преди идването на комунизма. Абсолютно, да. Да. Всъщност, заради тази дейност ние не познаваме и добре собствената си история. Не познаваме много от нещата, които са писали още възрожденците, срещу именно руското влияние. Говорим за включително личности като Ботев, който комунистите едва ли не се опитаха да го изкарат свой. Раковски, много от възрожденците, много след това от големите ни национални дейци. Не защото не харесват руснаци, а защото искат България да е независима, да има собствена политика. Всъщност Ботев дори съчувства на руския народ, иска и тях да ги освобождава. Защото най-малкото е живял в Руската империя, видял е какво е положението там и го е сравнил с това, което е било в Османската империя. Да. Не се знае, да речем, много за приноса на други народи за националната ни кауза. И то специално за славянски народи, да речем, за едни чехи. Колко много всъщност, включително известни техни личности, са направили за българската национална кауза, за защитата на нашите интереси. Защото това не се вписва в геополитическата концепция на Съветския съюз. Добре, а как стана така, че сякаш България остана под този похлупак? Примерите с нашите съседи, ето една Румъния, макар че, нали, подобно на Югославия, и там комунизма доста бързо успява да скъса тези тесни връзки с Съветския съюз. Но ето Румъния, Полша, Чехия, Словакия, там няма такова мислене, каквото има в България за съветското минало и за носталгията към него. Ами сега, тук го има момента, че според мен самите русофили не са чак толкова голяма част от населението и не чак толкова голяма част от населението има такава соцносталгия. Просто това са хора, които са изключително гръмогласни, а тези структури, които съществуват, които всъщност така усилват този глас, им помагат. Същото и с либералите. Либералите са една шепа хора, но са гръмогласни и успяват да се докопат до различни властови позиции. Да, доста добре чрез подплатени. Да. Да кажем, една от разликите е, че либералната мрежа е доста по-добре платена, докато руснаците, нали, от край време са много по плащането, но има платена агентура тяхна тук у нас. Има и много полезни идиоти, които им съдействат, просто защото са продукт на тяхната пропаганда. Така че, но хубавото, както казах, на този сблъсък на двете мрежи, че много ясно се виждат и едните и другите агенти. И едните и другите са много гръмогласни, затова така остава впечатлението, че има някакво огромно разделение в обществото. Колко са многобройни всъщност русофилите, може да се види от опитите на Възраждане да организира някакви масови прояви, масови протести, не само на Възраждане, но да кажем, тъй като в момента острието на тази пропаганда, ги давам за пример, виждаме, че доста трудно, включително с хора, които на практика са платени, за да присъстват там, много трудно събират някаква масовка. Хора от маргиналните групи, да си го казвам. Всички сме го виждали. Да. Видяхме, между другото, и особено в началото на войната, такива шествия, които имаше за солидарност с украинския народ, които либералите, разбира се, се опитват да представят като ето това е тук, нали, либералната общност. Това са нормалните хора. Те не харесват либералите, които са там. Нали, който е бил на тези протести, общо взето ги е виждал. Да, има, нали, някаква група либерали, които са добре организирани, които си имат собствения медиен кръг, който тях ще ги наснима, нали, тях ще ги представи. Масово хората
бяха там, защото наистина са против войната, защото наистина не приемат руската пропаганда. Видяхме колко тези протести са масови. Да, но всъщност това не създаде ли обратното, нали, тази либерална пропаганда, всъщност не оттласна ли хора, които по принцип се включваха, нали, в действия да. Защита на Украина и след това... Впоследствие точно това се получи, защото и либералната пропаганда като руската на момент е изключително идиотска. Особено вредно беше, например, целият този цирк, който се разигра около пилона в Рожен. И как едва ли не това е съветски проект, нали, неосъветски проект. Е, в щатите най-големия подобен пилон, кой го дига? Нали? Путин ли го дига? Но всъщност това, тази идиотщина на либералите в следващия момент се използва много умело от другия пропаганден център. Ето либералите, те ви донесоха гей парада, ето ние тук, нали, с руснаците, ще ви дигнем голям пилон с знамето. Точно по този начин го използвах. Така че и двете пропаганди са насочени към най-вече. Най-вече са насочени към един и същи тип хора. Защото няма разлика между русофила и между либерала, които са в някакъв абсолютен когнитивен дисонанс и приемат просто каквото им спуснат от съответния център и това е истината. Може да противоречи напълно на това, което им е било спуснато предната седмица, но това се игнорира. Нали, всичко, което по някакъв начин противоречи на възприятието за света, което му е спуснато в момента, просто се игнорира. Това са тип хора. Те не са и нещо уникално тук за нашите географски ширини. По принцип, във всяко общество има такава прослойка хора и определен тип пропаганда е насочена към нея. Когато особено става въпрос за масова мобилизация, защото много от тези хора пък са и доста активни, когато, нали, съответно ги активират. Дейни са, въпреки че... Да видим до какво може да доведе активиране в българския парламент. Нека видим първото видео. То е едно изказване на лидер на парламентарна група от вчера. Говори се за това, че Украина била приятелска държава. Не, тя не е приятелска държава. Украина е терористична държава, защото всяка една държава, която поддържа списъци за убиване на мирни граждани, е терористична държава. И ние не би трябвало да й даваме оръжие, би трябвало да й наложим санкции. Само че това не се случва. И до ден днешен никой не е извикал украинския посланик на разговор. Нито от лицето Денков, което в момента изпълнява длъжността марионетен министър-председател на България, на марионетния кукловоден режим, нито който и да било друг. Което е позорно, защото в списъка влизат освен заместник-председател на Народното събрание и много други обществени фигури в България. Влизат доценти, професори, журналисти, малкото останали независими журналисти, между другото. Така че това няма как да бъде допуснато. На следващо място. В Украина случаите на насила мобилизирани българи са хиляди. Имаме страшно много оплаквания в тази посока. Разбира се, ние се сблъскахме с един много интересен феномен. Когато споделим за такива случаи, веднага, буквално в рамките на още същата седмица, имам предвид като споделим в съответните институции в България, които би трябвало да защитават интереса на българските граждани и на българските и на нашите сънародници в Украина, буквално в рамките на същата седмица се случва така, че те са посещавани от Службата за безопасност на Украина и започва репресия, побоища включително, натиск, заплахи за убийство. Всъщност, нагледно какво? Или да хванем, хайде, последните изказвания. Това, че има наистина етнически българи в Украина, които обаче са украински граждани, защо прави така, че те трябва да бъдат извадени от мобилизацията, която е всеобща за всички украински граждани? И как всички сме виждали хора, българи, не един и двама, някои платиха и с живота си за свободата на Украина, пък никой не е виждал
такъв, който иска да се укрие от мобилизацията, освен Костадин Костадинов, Кристиан Вигенин и други такива, които всъщност разказват тази история. Тук пропускат тънкия момент, разбира се, че всъщност има националистически организации в България, които поддържат връзки с българската общност в Украина. Ние включително сме карали помощи там. Откровени лъжи са твърденията на Костадинов в случая. Няма някаква... Това, между другото, е една опорка, която се появи още в началото на конфликта. Как украинците ще ли да мобилизират всички българи, да ги ползват, нали, като пушечно месо. Още тогава, 2014, като започнаха нещата. Как, нали, българите са потискани там, забранява им се да изучават история и така нататък. Всъщност се оказа точно обратното. В районите, които бяха окупирани от руската армия, на българите беше забранено да изучават всичко свързано с националната им култура. Това няма да го чуете от Възраждане. Въпреки че много бесарабски българи, които се измъкнаха от там, го разказват. Много бяха убити от руската армия. Включително и докато Мариупол беше унищожаван, защото там имаше немалко българи. Няма такива убийства според Възраждане. Руската армия не убива българи. Но ще се чуят... Но пък си измислят историята за този Иван Милюв. Да, да. Доказан фалшификат. Всъщност всичките основни така твърдения, които бяха за убиване на българи в Украина, се оказаха фалшификати. Затова, нали, как се гори българското знаме там, това се оказаха кадри, нали, от Македония, където македонисти горят българския флаг. Измисленото убийство в Одеса... Кой създаде македонизма? Да, да. И кой все още го крепи? Защото в момента македонизма се крепи от Москва и Белград. И има системна поддръжка от страна на Москва към македонизма. И Костадинов от една страна твърди, че е срещу македонизма. От следващия момент ние трябва да сме с Москва, които най-сигурният съюзник има Белград. Най-антибългарският център на Балканите, защото такива са фактите. Политиката на Белград е най-антибългарска. Във всичките проявления. И в границите на Сърбия, и извън границите. И извън Сърбия. И на практика това, което се случва в Македония, то е основно инспирирано от Белград, но и от Москва, което системно подкрепя македонизма. Там включително абсурдните... Нали, твърдения, как македонците, тази измислена нация, е създала азбуката. Включително това беше подкрепено от Москва. Всъщност имаше и филмчета, на които изобщо за българската азбука, за кирилицата, на които на практика България не присъстваше. Да, много бързо забравиха едни изказвания на самия Путин, който всъщност прокламираше как руската азбука дошла от Македония. Абсолютно да. И виждаме как това системно се прави. Всичко, което е негативно като изказване, като действие от страна на Русия срещу нас, игнорира от тази група хора. Но да се върнем на бесарабските българи. Всъщност, това, което прави Костадинов, е изключително опасно за тях. Той се опитва да ги използва този конфликт в полза на Русия. Като имаше безумни искания за автономия на райони там, отцепване от украинската държава. Той няма никакви скрупули да говори такива неща, да създава впечатление, че там действително има някакви такива сепаратисти. И което в крайна сметка може да навреди на тях, защото нормално е във война службите за сигурност да следят за такива неща. Самите бесарабски българи, всичките им организации абсолютно категорично застават в подкрепа на опазването на териториалната цялост на Украина. Има доброволци българи.
Не случайно. Не мобилизирани, когато, хора, които са доброволци. Да, когато говорим с тези хора, те са публичите или с лицата си. Да. Когато говорим обаче за уния репресираните, едва ли не били недоволни, за тях само някой ни разказва. Никой не ги е виждал наистина. Да, да. Това е много типичен междуто за комунистическата пропаганда похват. За комунистическата пропаганда, за продължението на тези опорни точки, след малко прекъсване за кратки новини и продължаване този разговор.